Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасов. Здравейте! Рапицата в Париж е единствената култура, която през изминалата седмица успя да натрупа печалба. Всички други контракти са на минус, като най-сериозен е той при соята в Чикаго, въпреки поскъпването на соевото масло. При американските зелени култури загубите за периода са в размер на 16% за пшеницата и близо 19% за царевицата. Анализаторите прогнозират, че тенденцията ще се запази и през новата седмица, тъй като синоптиците очакват нови валежи, които ще са от полза за посевите. Ето и подробностите. В петък американската пшеница от юлския контракт поевтиня с 14 цента и четвърт до 6 долара и 37 за бушел, с което увеличи седмичната си загуба на почти 26 цента. При курс на еврото от все така 1 долар и малко над 19 цента, новата цена е равна на 196 евро и 24 цента за тон. В Париж септемврийският контракт на хлебното зърно записа минус 3 евро, до 201,50 за тон, като при малко над 19 500 сделки бяха изтъргувани около 979 000 тона. Равносметката за периода показва минус 6 евро и 25 цента. В Чикаго цената на юлската царевица падна с 16 цента и 3 четвърти до 636 и 50 за бушел, т.е. 210 евро и 12 цента за тон. Седмица по-рано този контракт се търгуваше за 655 и 25 цента. Във френската столица августовските фьючерси на царевицата загубиха 4 евро и 25 цента до 237 и 25 евро за тон, след като продажбите достигнаха 10 000 тона. В сравнение с предишния петък, цената сега е с близо 6 евро по-ниска. Най-сериозен спад претърпя соята отвъд океана. При последната сесия за миналата седмица тя поевтиня с 41 цента и половина до 1329 и 75 за бушел или 409 евро и 65 цента за тон. Седмица по-рано един бушел от юлските доставки струваше 13 долара и 96 цента. Въпреки няколко колебания през седмицата, парижката рапица остана единствената записала зелен резултат за периода. В петък тя добави евро и 75 цента до 507 евро за тон, а разликата спрямо предишния петък е плюс 18 евро и 25 цента. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.